Здравейте, потребители на Майнкрафт, аз съм Бомбата, Виви и днес ще подскаме на Майнкрафт. Тук дългите скрас взема съм прави честплейт. Ладен. Това, което го направи, задържах просто ето. Без да исках, сори. Просто отдавна не съм играл Майнкрафт. Буквално като все едно дидо ги мълчи. Така, имаме си често плет. Вече ме е страх от него. Не бе, сега съм свърлял меча, ако ще кажеш. Така, той трябва да се пика задължително. Ще взема две, защото едно няма стига категорично. Но тук съм много. Така. Пъним. Маре 5 часа. 5-6. Намира си сега. Защото не стане. А тогава смисъл да намерим овце. Аз е тук ще издигна една горе на стена да се знам. Къде ми това, защото има буквално отървам. Така. Сега. Един стак ще го изхвърля за стена. Да се знам къде съм. Зеленото е най-лесно. Така. Бати река. Много голяма ретард. Най-ли може който такива 4 лодчета. Бати, 10 стърстика беше по-малко. Сега порасна. Не беше толкова много разположен. Събора да се взема работата, че няма да стане. Просто съм голям ретард. Кой знае са къде са на другите работи. Или си, той си. Не. Няма да го. Димите работа, бе. Чакай, бе. Да схабих. Така се направи малко стъди. Се направи малко стъдички. Къде се чуете, бе, вашето мали? И не хакайте, че вам хакаме. Така. Той е. Мразя. Ние окей, Саши. Днешния епизод ще се направим тъпа барака. Една проста барака. Така, и тук. Почваме.
харесва мястото, на което живея. Така, сега няма да бъде много голяма. И тъй. Само искам да е симетрична. Защото... А те е симетрична ли я? Много 3. Още една бокс. Що ги направих две? Да, обаче няма да се сигурно толкова малка. Към къщи. Ще бъде спалното вместо белиловца. Влизам се в квартирата. После на сутринта. Help. Окей, сега ще стоим тук. Ще пробвам пътя. Пъхнем всичко. Тук си я подредим. Така. Лопата. Меч. Храна. Така. Готови сме. Мен ми се строили луната и крила. Не ми се строи. Верно, вече сплит няма. Chestplate. Where are you? Така. Значи. Ето го. Това намерих извън видео. Преди я започна. Ще го пека. Така. Защо не спра зомбитата направо? Пизде. Айде. Си направи каштурата. Хората. Само да се забрави дървото. Така. Ма мисля да не довършим в следващия епизод. Окей. Време показах какво съм направил в първи епизод. Много смотан, обаче втория ще бъде по-хубав. Ще завършим къщите. Няма да я правя в визуален епизод. Ще я направя при вас. Те. За кеф. Защото те ми хрумнало. Това беше клипа, надявам се ви харесал. Защото ако ви хареса, това беше голям скопер, ама както да.
Абонирайте се, споделяйте, лайквайте се, щупайте бутона и да, това беше мен. Надявам се ви хареса. Чао!